Здравейте хора! В днешното клипче ще ви покажа нещата, които си купих днес, тъй като ходих на пазар. Посетих два магазина. Първият е булдозер. Ще ви покажа. Булдозер. И оттам си купих едни обувки. Ето те. Всъщност те изглеждат черни или подобен на кожни. Отпред също такива камъчета и от едната страна също такива камъчета. Ще ви покажа две обувки. Ето ги. Абсолютно двете обувки. Всъщност аз ги имам вече, но се изгубих втори път, тъй като не знам все пак дали след 2 години може да ги има. Много ми харесаха и затова предварително се купих след 2 години на парите. Също така и сега по това време да ги носи моята сестра. Така. Това е първият магазин, който посетих. Вторият магазин, който посетих е неща за домашни потреби, както и един козметичен магазин. Всичко е в една турбичка, защото просто едната турбичка за гримове си скъса. Ще ви покажа първоначално нещата към козметика. Както знаете, в предните ми клипчета ви споменавах, че си бях купила на Power of Mask, ето тази маска с разни с твърда повърхност. Тя отгоре беше на маска, отдолу беше друга. Горната дата на сестра ми, тя изпробва и цялото лице си подува, след това мазахме с кремове, докато спадне, тук така, нали си оправя лицето. Затова не ми хареса и за това ще търся някаква подобна на тази. Тази не знам какво ще правя. И намерих на същата марка, само че отлепваща се маска. И се надявам да е хубава. Струваше 2,80. Обувките струваха 27 лева, специално си трябва да кажа. Също си взех на Палома, ето тук пише. И нощни кърпички, които бяха много ефтини, за това си ги взех, струваха 99 стотинки. И още две неща. Вече го пробвах на Етерика ментово масло, което се предлага за доста болести. Също когато те боли корема, слагаш една чашка вода и една капка мента и се оправя коремата. Не може да се използва в маски или в какво ли не, затова реших да я пробвам. Струваше 4 лева. И един брос, който е гел след хапване от насекоми с алое. Но се го хвалят, че наистина действал, че наистина бил много хубав, имал доста хубав ефект. И реших да го пробвам. Случай, преди да си купя този гел след хапване от насекоми, ползвах същия такъв гел с тракт от небе, само че на булчко и давах 3 лева и никаква работа не ми върши. А това струваше 1 лев 35 стотинки и реших да го пробвам. Да. Да, също така влязах и в аптеката и си купих един аналгин, който вече дадох на няколко приятелки. И един спазмалгон. Така. От домашните потреби си взех този четър, който ми хареса, защото е отвътре сребърен, отвътре лилав и има ето такава чанчичка кълъвче, което може много спокойно с дезда да си го сгънете и да не види мокри чантата. Също така и ето този спрей за стая с роза, който значи, съжалявам, че не ви казах, значи общо получих 2 лева и 50 стотинки за капчета. Чадъра струваше 3 лева и 59 стотинки. Да, и стигнах до спрей, който мирише на роза. Много хубаво мирише. Ето така изглежда гърлото му и се пръска. И много хубаво мирише, определено си купива. Имаше доста аромати, реших да пробвам първоначално с българска роза и може би ако ми хареса ще си купя друга миризма. Сега ще ви кажа само колко. Да, 250 мл е. И да. И това е. Нищо да няма. Чантата. Да.
капчанчета. Това е. Надявам се клипчето да ви е било интересно и да съм ви помогнала до някаква степен с нещо. Ако ви е интересно, дайте ми знак и се абонирайте за мен. Чао!